Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн, където ви предстои едно наистина доста интересно състезание като за начало, а след това ще преминем към едно от вашите любими LTS-чета. Преди два дни качих едно видео, докато бях в сайта Уча се. Та отново искам да ви напомня за него и за това колко полезен може да ви бъде той. Ако ви е писнало да четете уроците, то от Уча се може да ги научите много по-лесно. Просто сядате, гледате се видеята, учите се по един доста по-лесен и забавен начин и накрая успехът ви се повишава. Така че ако желаете да го погледнете, линк към него ще има долу в описанието. А сега преди да започнем, не забравяйте да стушите лайк бутона, ако искате още на GTA и да се абонирате с камбанката, за да ме следите всеки ден. Има хора с BMX-чета. Значи, два BMX-а и три скорчера. Готови ли сте? Това ще бъде екстремно. Поне така мислите. Нека видим. Сега ще започнем изведнъж, нали? Не. Добре, супер. Мръс на газ. Защо карам във въздуха? Така, засилваме се. Монстъре, не бутай. Леле! Какъв е този, бе? Мале, с този BMX. Как само бъгват. Скоростта не е истина. Добре. Тук обаче ще им бъде по-трудно. Чакайте, че не знам къде е чекпоинта. Леле, това е тежък паркур! Или там каквото е. Майко! Окей, направих го от първия път! God damn! Това беше брутално! Хареса ми. Засилваме се. Ай, вода, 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 вода! Не! Потънах. Добре, че взех чекпоинта. Айде, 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 айде. Сега другите ще го фейлна там. А, направих го. Колко ли още ще има такива? Нека видим. Али, не знаех, че моста продължава така. О, не, ето още едно подобно. Така. О, това ще бъде готино. Така, тук обаче ми трябва и скорост. О, забих се, лад! Така? Не, качих си и паднах! Да ти шибам и тъпото нещо! Аз ще изчакам. Бавно, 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 бавно. Окей. Качих се. Супер. Сега, тук ще ми трябва мръсна газ, мисля. Уху! Добре, направих го. Yes! Yes! Така. Може би се позабавих маничко, но... Важното е, че успях да го направя. Еха, какво е това, бе? Чакайте, че аз се качих на балоните. Не, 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 не! Спри, бе, мръсен! Изрод! Не се спря тос моя. Абе, тук ако спра да движа, това ще ме... Вози ли нагоре? Май не. Добре, караме си. Бавничко. Тук имаме обаче и буст. Това не ми харесва. Ще ми изстреля! Така, чекпоинта. Ето го. Колко ще имаме? Охо, имаме си, добре. Няма да ни бъде скучно. Сега отново отиваме на такива мънички неща, не. Това в момента е по-широко, така спокойно. Тези май са по-изи на тук. Или пък не. Вълни, боже господи! Как очаквате да го мина? Аз дори не знам на къде да карам. В смисъл, what? То пътя е във вода? Посейдон! Направих го! What? Ай, тука потънах. Тука потънах. Мерси за бичтата мен, 500 вилера хайп! Оп, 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 оп. Не. Нагъзих се. Няма що. Спалнаме във водата. Найс. Айде, хайде, хайде. Добре, преминах. Ето сега обаче ще бъде... Хард. Така. Помислих, че ще ме изстреля във водата. Не успя. Нататък предполагаме изи, някой лефна. Остават само 9 чекпоинта. Така, мръсна газ до края. Наистина много откачено състезание. Аз ви казах, днес съм добавил по-откачени неща. Тук ще се забавя, за да си направя засилката. Така, скачаме! Топък ме спря, добре. Все пак взех чекпоинта, тази топка трябва да се разкара! Ще взема ли чекпоинта, ще го взема ли? Взех го и паднах във водата. Добре, респаунваме се.
И сега сме на табака. И съвсем скоро трябва да видим финиш лайна. Еха, това нещо е ненормално, обаче ми харесва. Така, другите като гледам са доста назад. Ай. Слоуче, бавно. Не да ти шибам и бавното! Човек, аз давам бавничко, то моя се клати като някаква пяница. Ето че вече има и рейдж куитове, останахме само 4 човека, найс. Монстъра не е впечатлен. Така, ето сега няма да падаме, нали? Нали? Хайде, геройче, моля ти се, не падай. Тази топка обаче ме плаши! Добре, взех си чекпоинта. Давай. Опа, забави, ей! Не бързай, къде си забързал така? Махаме тази топка, леле. Малко футбол. И сега тежък буст ни трябва. Кацаме върху гумата. От тука. И ето я зарядта. Finish it, bitches! Айде! Някой влезе и спектейтва. Какво ми става, бе? Някакви неща ми излизат от гърлото и ще се задуша тука. Боже мой! Какво се случи, бе? Никой не убих, бе! Паднах върху тях, обаче никой явно не успях да убия. Чакай, трябва да си смена колата. То моята кола стана на пихтия. Трима човека умряха! Аз асистнах за всички, бе! Аха, те горе, то ще го оправят. Чакай, спри, кола! Един човек ли не могат да убият? Горе са двама и не могат да убият един. Е, GG! Уху, това беше изи. Да го бутне ли? Уоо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 о
Айде, умри! Айде, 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 оцели! Ей, вой как не умря. Чакайте, защото и той може да ме троне. Този тръгва нагоре, ще го оценим ли? Оооо! Аз го убих, как бе? Добре, добре, няма да го откажа. Вай! Ауч! Радиатора! Бях изблъскан от радиатор. Найс! Някой пак се опита да се качи при мен. Монстър ли се опита да ме троне? Един се самоуби. Браво, браво, браво. Само така, момчета. Така ви искам. Мръсна газ. И добре дошли. Ай, чакайте да скачам, защото... Ой, качих се на това. Щях да стана рекламно лице на билборда. Охо, той крадеца ги направи на пихтия. Браво на крадеца, браво. Лад, защо? Той горе ли е? Да. Той ги уби всичките. Лад! Браво на крадеца. Направо ги направи мазало. Бусвам ви като в CS. Ти е баваш ли се, бе? Бусвам ли като в CS? Леле. Да не съм те чул. Ти ни бусваш толкова яко в CS, че направо вървим с двата крака надолу. Бребум бребенг. Лети, лети. Оцели го във въздуха. С богом. Але. Греца! И размина се. Тук по-скоро трябва да внимаваме да не се качат, защото е много лесно. Много лесно да се качат. Там ще оцеля някой. Горе-долу. Монстърът се опитва да ме троне. Този го оцелих. What? What? Зад нас. Цеци бул. Адаш, не мога да се оплача. А what? Тук що ми показа, че монстъра... Окей. Какво стана? Защо отидох в небето? На монстъра камерата му я изкараха от тялото. Крадец, леко беше ме блъснеш. Ще ми откраднеш живота, ей. Знаете ли, че ако... Не, там не мога да се кача. God damn. Добре.
Този път искам да оцеля до края. Хайде, колички. Моля ти се. Въй! Въй! Майко мила! Не. Падна ли някой? Какво прави тая кола там, бе? Лети. Някой се самоби от нашето, обаче лошо. Този ще полети сериозно. И ще го оцеля във въздуха. И ще кацне точно при нас. Бързо. Целете го отдолу. Не! Сериозно ли от всички, бе? Ужас! Всички! Само мене блъсна. Твърде лесно обаче да се качват. Е, гледай са. Крадеца или ще се самоубие, или този ще го... Двойна преса! Какво стана, бе? Защо не му сваля кръв? Крадец, хакер! Не ти сваля кръв! Ако някой ми обясни какво се случи тук-що! What the fuck, mate? Сериоз ли? В смисъл, те го газаха и той просто... И почвам да бегам, бате! Разкарайте се от колата ми. Не бе, куцак, защо? Гъде, къв е мизерен. Изкараме от колата. Монстъре. Махи се от тука. Пак ли искаш да умреш? Сладкото монстърче сега ще избухне. Ай, направиха ме на пихти обаче. Монстъра дори не написа нищо в чата, смятайте колко е сад. Така, цеци бул беге, айде на море! А така. Това ще е новия поздрав, с двете ръце. Хоп, хоп. Матч уинър. Брей, ние спечелихме. До тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!